Сега искам да ви представя едно красиво момиченце, младо, което е участник в Пирин Фолк, което е печелило награди от Пирин Фолк и изяви желание да дойде да участва тук, за да може да внесе едно ведро настроение сред нас, присъстващите и празнуващите. Казва се Стилиана Алексиева. Заповядай. Здравейте на всички! Много се радвам да бъда тук и искам да поднеса моите специални благодарности към организатора на събитието за това, че бях поканена и ще имам възможност да бъда тук с вас и да се забавляваме заедно. Честит празник на село Новоселяне и на всички жители!